Много често при нас пристигат килими в наистина окаяно състояние, но точно това е нашата работа – да върнем чистотата и свежестта им. Първата стъпка е да измерим теглото на килима преди прането, за да видим колко замърсяване и влага е натрупал с времето. След това започва основната обработка. Килимът преминава през професионално тупане за премахване на прах, пясък и натрупани замърсявания в дълбочина. Следва обилно намокрене и нанасене на висок клас препарати, подбрани така, че да почистват ефективно, без да щадят мръсотията, но и без да увреждат материала. След това изпираме килима с професионална роторна машина, която почиства влакната в дълбочина. Продължаваме с обилно изплакване с вода и допълнително изплакване под високо налягане. Цялата процедура се повтаря 2-3 пъти или колкото е необходимо, за да постигнем резултатът, с който можем да се гордеем. Следва центрофугиране. И точно тук вече се вижда резултатът от старателното пране. Водата е бистра, а мръсотията напълно отстранена. След това килимът се простира и остава да изсъхне напълно. Финалният етап е преминаване през най-новата ни автоматична метла, която подрежда влакната и придава перфектен завършен вид. Добавяме и свеж аромат за още по-приятно усещане. И преди да предадем килима обратно на клиента, го претегляме отново, за да сравним теглото преди и след прането. А резултатът – чист, свеж и обновен килим, който изглежда почти като нов.